зрители, днешният ни гост е завършил медицина в Медицинския университет във Варна. Утвърден лекар е в сферата на онкоурологията, с особен интерес към утвърждаването на иновативни подходи в хирургичното лечение на урологични заболявания. Доцент доктор Теян Анакиевски е ръководител на клиниката по урология на университетска многопрофилна болница за активно лечение Света Марина във Варна. Добре дошъл, доцент Анакиевски. Благодаря ви за поканата. Още в началото на нашия разговор бих искала да спомена и отличието, което получихте на празника на българския лекар на 19 октомври през миналата година. Ви беше връчен призът лекар на годината в категория принос за развитие и прилагане на иновативна медицина и уникални техники. Честито още веднъж. Благодаря. Церемонията беше съобразена с епидемиологичните мерки. Журналисти не се допускаха, затова и нямаме видео от церемонията и от това събитие, но пък доцент Анакиевски ни предостави тези няколко снимки, които виждаме в момента. Какво означава тази награда за вас, доцент Анакиевски? Тази награда е престижна награда, не само за мене, освен за мене, за моя екип, с който работя, както и престиж за нашата болница, нашия медицински университет. Благодарение на лекарската колегия от Варна, която ме номинира. Благодарности също към тях. Но престиж, както казах и за болницата, без която, и медицински университет, разбира се, без която, ако не се бяха закупили тези инструменти, нямаше как да се постигнат тези постижения. Така че престижна награда за всичките нас. И всичко това го правим за по-добро качество на живот на пациентите. Как се постига такъв приз? Въобще приз на лекар, как се постига? Какво стои зад него? Зад него много работа и постоянство. Това води до успеха. Нямаме ли постоянство, не виждаме ли какво става в другите страни в Европа, както и в света. Тенденцията към иновативността, нововъведенията. Ние знаем, че медицината в момента е една от най-развиващи се науки по отношение на техническите възможности. Така че както урологията в момента се развива много напред по отношение на лечението на заболяванията с мини инвазивност, така че успехът идва от постоянството. Вие пътувате доста често, сте в конференции. Наскоро бяхте и в конференция в Дубай. Разкажете ни колко важно беше това участие за вас. Това беше 41-я световен конгрес по урология, който се проведе в Дубай. За мен много важно нещо, защото за първи път участвам в световен конгрес. Конгресът беше хибриден, онлайн и участие. Аз участвах лично. Бяхме пуснали 3 доклада, които бяха ги приели, които ги четах. И тези конгреси са много важни, защото не казвам, че българските конгреси също не са важни, но тези конгреси там горе-долу се сравняваме с хора, които работят тази хирургия, мини-инвазивна, и можем да видим до какво ниво сме ние достигнали. А именно, как се измерва България спрямо останалите страни в сферата на урологията? От това, което показахме, ние имахме 3 доклада за мини-инвазивна хирургия. Един от тези беше робот-асистирана хирургия, която в момента го практикуваме с Da Vinci XA системата и лечението на карцинома на пикочния мехур. Така че България в момента мога да кажа, че и нашата клиника мога да кажа, че сме на много добро ниво по отношение на лечението на това заболяване. Това ли са новостите в урологията? Робот-асистираната хирургия? Новости в България, да, но в света робот-асистираната хирургия навлезе през 2000 година. Ние получихме робота 2019 година. Така че 19 години сме назад, но пък много бързо навлязахме в самата хирургична техника, понеже имаме много добър опит с лапароскопиите и това ни доведе до по-добро усвояване на самата робот-асистирани операции. Така че за 2 години ни успяхме да направим горе-долу около 400 робот-асистирани операции на различни урологични заболявания. Вие работите усърдно за утвърждаването на робот-асистираната хирургия в урологията
във вашата клиника. Как вашите пациенти възприемат тази нова методика? Ами, мога да кажа, че освен по-доброто качество на живот, което го доставяме с това лечение на пациентите с урологичните заболявания, много добре пациента се възстановява следоперативно. Нямаме тези осложнения, които ги имахме при отворената хирургия. Функционалните също нарушения са много по-малко. Говоря по отношение на карцинома на простатата. Но ние, тук искам да вметна, че в щатите 99% от рака на простатата се оперира чрез робот-асистирана хирургия. И ние постигаме тези резултати. Почти 95% от нашите операции в момента в болница Света Марина се извършват чрез мини-инвазивен достъп. А как мини-инвазивният подход и в частност робот-асистирана хирургия промени естеството на работата на уролозите? Много промени по отношение на естеството на работа. По-спокойни сме, по-бързо работиме. Ние си мислихме в началото, разбира се, всяка една операция, всеки нов метод в началото е по-бавен, но след като се натрупа опита, той става много по-бърз и днес имаме по 2-3 операции на ден правиме с робот с Da Vinci системата. Така че ние се утвърдихме, робот-асистирана хирургия стана стандарт, което е стандарта за лечението в други европейски и световни клиники. Така че това за мен е бъдещето и действително ние трябва да се стремим към това нещо, към мини-инвазивност. Това е иновация, която в момента ние сме я копирали и сме я донесли в България и мога да кажа, че работиме много, много добре. По отношение това, пациентите са, разбира се, нямат тази болка, нямат следоперативния период, протича много по-добре. Мога да кажа безболево. Пациент след радикална простатектомия, на четвъртия час той може да стане, да се връща към ежедневните си нужди много по-бързо. Също постиженията, това, което се постига с робота, както казах, за функционалните и онкологичните резултати са супериорити, т.е. по-добри са от отворената хирургия. Ние можем да сравним само с отворена хирургия в момента и лапароскопска, разбира се, но все пак робота е лапароскопска хирургия. По отношение на онкологичните резултати е 1:1. По отношение на функционалните също предимство имаме с робота, понеже 3D визуализацията, която ни дава самия робот и възможността на свободното движение на ръката, което интуитивното движение, ни дава възможност да работим по-прецизно и да запазваме околните структури без да ги нарушаваме, което води до по-добро качество на живот, както и по-добри функционални и онкологични резултати. Доцент Анакевски, предлагам ви да видим едно видео, което преди време направи наш екип във вашата клиника и да продължим разговора след него. Добре. Фюжън биопсия за прецизиране на местоположението на туморите в дълбочината на простатата е най-новият диагностичен метод в клиниката по урология на Варненската университетска болница Света Марина. Карциномът на простатата е втората причина за смъртност при мъжката популация в света, а точната диагностика е предпоставка за ефективно лечение на пациентите. So the product that we are using today is actually a new generation of fusion biopsy systems, where we are going to fuse the MRI image, so the multiparametric MRI images of the patient with the live ultrasound feed to do a more accurate location and biopsy of the patient lesions in the prostate. Новата технология дава възможност за прецизна диагностика при пациенти с карцином на простатата, при които предишните изследвания не са дали задоволителен резултат. Образът от ядрено-магнитния резонанс, след с изображението от ехографа, създава предпоставка биопсията да бъде взета именно от останалите скрити места. Трансректалната фюжън биопсия вече се е утвърдила като златен стандарт по света. У нас тя се прави единствено в клиниката по урология на Варненската университетска болница Света Марина. От видеото виждаме не само нови иновативни методики на лечение, но и нови методи на диагностика при вас.
Да, Fusion биопсията през 2019 година, когато се закупи също апаратурата, от тогава затворихме цикъла при лечението на пациентите с карцином на простатата. Тоест, правилната диагноза е правилното лечение за всеки един лекар, разбира се. Fusion биопсията е водещо нещо в света по отношение на диагнозата на карцинома на простатата. Най-често се прави при пациенти, които имат съмнение за такъв вид заболяване. Ние използваме трансректалния достъп, извършва се с обща анестезия и това е бъдещето. Именно чрез него открихме страшно много пациенти, които имат нужда от оперативно лечение. Тоест намалихме бройката на пациенти, които имат индолент кенсър, рак на простатата, който не трябва да се оперира. И от самата биопсия се установяват такива пациенти, които имат нужда действително от оперативно лечение, защото оперативното лечение е златният стандарт при рака на простатата, но не всички пациенти трябва да имат оперативно лечение при положение, че ако пациента е с много малък процент на тумор в простатата, ние можем да имаме едно, което в момента почти в щатите е като първа линия на лечение при такива пациенти, Active Surveillance. Да наблюдаваме пациента на всеки 6 месеца, следиме туморния маркер PSA, ако имаме нужда повторна фюжън биопсия, която ни доказва. Вие се занимавате и с реконструктивна урология. Разкажете ни какво представлява тя и в какви случаи се прилага. Реконструктивната урология, се прилага в случаи, където имаме нарушение на целостта на пикочната система. Дали то ще бъде от предходни операции, от лъч терапии, при което се възстановява целостта. Така че реконструкцията в урологията също е много важна гранка и не се работи навсякъде в България. Ние правим реконструкция дори и при вродерни заболявания при малки деца. Така че също много правим това чрез лапароскопския достъп. Клиниката по урология на Варненската университетска болница е и място за обучение и за повишаване на квалификацията на млади специалисти, избрали за своето поле на развитие урологията. Преди пандемията, вашия екип организирахте множество семинари и уоркшопи, включително някои от тях с международно участие. Продължавате ли тази практика на обучение сега? Преди пандемията, да, но след навлизането на COVID спрехме с уоркшоповете по ендоурология, така че да, организираме уоркшопове за лечение на уролитиазата, на бъбречно-каменната болест, включително, в целия и мащаб. Имам предвид камъни в бъбреците, камъни в уретера. Използваме нови техники, въведахме нова позиция, при която разбиваме камъните в бъбрека, която се казва супайн позиция. Водещо в целия свет, почти 80% от уролозите използват пром позиция, при която пациента е легнал на корем. Тук ние използваме супайн позицията, легане на гръб, при което влизаме в бъбрека чрез 1 см достъп и разбиваме камъни над 3 см чрез ултразвукова техника. Тази техника се правеше само в София, когато аз започнах да я правя 2011-2012 година. Имаше само в София, но от 2012 година вече ние започнахме да я правим първо в пром позиция и в момента сме иноватори, мога да кажа, в супайн позицията, понеже за мен тази позиция е по-добра за пациента, както за анестезиолога, така и за всичките. Нека да видим един коментар на ваш колега. Уъркшоп за премахване на камъни от бъбреци, пикочен мехур и уретер, организиран от клиниката по урология на Университетската многопрофилна болница за активно лечение Света Марина Варна и Варненския медицински университет, се проведе с участие на международни специалисти. В рамките на уъркшопа са извършени 7 операции чрез мини-инвазивна техника, при която разбиването на камъни се извършва с ултразвук. Какво е важен за вас този уъркшоп? Па битаме да видиме некои работи што не са се уште имплементирани во некои клиники во Македонија и да пробаме да ги имплементираме ка нас. Односно да видиме што е различно од тоа што се работи ка нас. А как се сработвате с българските си колеги и конкретно с доцент Анакевски? Па доцентот е македонец и се согласуваме многу добро. Тој доаѓа на наши конгреси во Македонија.
а со колегите тука, односно специализантите, исто така многу добро функционираме. Значи гледаме многу нови работи, некои што се имплементирани кај нас, некои што не се, и генерално сме многу задоволни. И од начинот на кој што сме примени тука, и од едукацијата што имаме и така. Мини-инвазивният подход осигурява на пациентите бързо възстановяване, а на хирурзите създава условия за по-бърза и прецизна работа с значително по-малък риск от инфекции, така че хирургичните екипи могат да обработват повече пациенти дневно. Този вид практическо обучение добива бърза популярност и се утвърждава като устойчива практика за клиниката по урология на Варненската университетска болница Света Марина. Да, видяхме възторжен младия ви колега от Македония. Да. Този воркшоп го организираме с международно участие. Разбира се, има колеги, които и от Сърбия, от Молдова идваха. Действително, ние сме два центъра в България, които правиме воркшоп. Един е в Токуда болница, другия е в нашата болница, Света Марина. Така че горе от 6, мисля, че от 6 години го по 4 воркшопа на година правиме. Така че надявам се, че продължим, защото това е един опит, също научаваме колегите на мини-инвазивност, която за мен лично е водещото при лечението на уролитиазата. Доцент Анакиевски, освен ежедневната си работа в клиниката, вие сте и преподавател в учебния сектор по урология на Медицинския университет във Варна. Има ли интерес към вашата специалност от студентите по медицина? Има интерес, разбира се. Това е урологията също наука, която действително, както казах, новите техники, ние можем да предложим страшно много нови неща. Така че интересът е голям. На какво бихте искали да научите младите си колеги? На постоянство, което го казах още в началото, защото постоянството води до успеха, независимо колко струва то, така или иначе, успеха е най-важното нещо, което ще се получи накрая. Ако трябва да се върнете в годините назад, бихте ли избрал отново медицината като поприще за изява? Да, разбира се. В момента, ако се върна назад годините, да, определено бих избрал медицината. Какво трябва да знае всеки студент по медицина, всеки млад човек, който иска да стане лекар? Да се обучава и това, което го прави, да го прави от сърце, защото така се получава резултата най-накрая. Ако едно нещо не го правите с желание и с да отивате само и само, защото трябва да го завършите, няма да има успех. Крайният резултат няма да е такъв, какъвто трябва да е. Непрекъснато обучение. Медицината изисква непрекъснато обучение. Непрекъснато да се следят новите неща, да можете и вие да ги копирате, защото действително това, което се прави в чужбина, аз мога да потвърда, че ние също го правим тук в България. Конкурентно способни сме на много чужди центрове, които са хирургични. Там, където съм се обучавал аз, в момента сме въвели страшно много тези неща, които се правиха в Европа. Ние сме ги въвели в България в момента. И това нещо става действително терен център, който може да се обучат младите хора и да научат нещо ново. Няма нужда да ходят младите хора в чужбина, за да се обучават, защото ние можем да предложим страшно много новости и нововведения в медицината. Това е един чудесен завършик на нашия разговор. Благодаря ви за отделеното време. Уважаеми зрители, това беше всичко от нас и от предаването МИТ за днес. Останете с програмата на Movie TV.